направи бип-бип-бип. Време е, стани и се усмихни. Добре, ще стана. О, паднах. Днес е труден ден, хайде да работим. Ти добър експерт си, много готин. Свей, помогни ми малко. Оу, излизаме сега. Право при хляба, точно така. Стигнахме ли? Не. Стигнахме ли? Не. Стигнахме ли? Не. Стигнахме ли? Тук сме почти и кирката вземи. И се стараем хляб да го копаем! О, леле! Заклещиха ми сегащите. Моля да държите ръцете си в количката. Безопасността в хлебните мини е най-важна. Ей! Без гранитче, мрамор или камък. Тонове хляб и ето този залък. Този свят е много вкусен. Желиран с люцерна. Бонбони и сладкиши. Виж, ето там, вкусотийки, ще ги изям. С зърна. И пшеница. Има сел да ръж. Толкова хляб. Това око на чудовище ли е? Няма как да спрем. Твърде бързи сме! И дръж се здраво. Ще станем на крем. Но